Ето така, под звуците на талантливите ученици от Средно училище Георги Брегов – Пазарджик, бе дадено началото на двата празника, които съдът в областния град чества. През 2024 година се навършват 145 години от създаването на Пазарджишкия окръжен съд, а на датата 16 април се отбелязва денят на българската конституция и професионалния празник на юристите и съдебните служители. Днес наистина честваме нашия рожден ден, 145 годишнината от създаването на окръжния съд Пазарджик, но също така и този светъл ден, в който е приета Търновската конституция, 16 април. Деня, в който всички ние, юристите, бихме искали да споделим с вас радостите от професионалните си успехи, но също така трудностите, които изпитваме по пътя, който вървиме. Да изкажем благодарно за съдействието на всички хора, граждани, които са готови да ни подкрепят, съответно разчитат на работата на всички органи, участващи в правораздавателната система. Вярвам, че възможността, която даваме, макар и в така, не такъв мащаб, какъвто ни се иска, вие младите да покажете творчеството си, да ни позволите да се докоснем до него, е другото средство, чрез което светът ще стане по-красив. По повод празника в окръжен съд Пазарджик за втори път бе подредена изложба на картини. Експозицията е под наслов «Вселена от чувства да преоткрием изкуството». Това са картини на наши ученици, както и на ученици на моите колеги от училището. Прекрасни, разнообразни, в различни жанрове, с различни материали изработени. Има много голямо богатство на цвят, на палитра. Абсолютно хората могат да се насладят на тези невероятни талантливи деца. Труд. А децата как приеха участието си в подобна изложба? Ами беше много интересно, като едно приятно предизвикателство. Имаме и по-малки ученици, които учат разширена подготовка, и нашите ученици от профоизобразително изкуство, които се занимават малко по-професионално в тази сфера. Освен своя талант в рисуването, учениците показаха и своите музикални заложби. Всички присъстващи имаха възможността да разгледат картините, както и да се насладят на прекрасните изпълнения на пазарджишките ученици.